Всеки има своята история. История, която започва от онова чудо на Рождеството, когато майката поема в ръцете си своята рожба и сякаш цялата вселена пулсира от любов. Казват, че любовта е навсякъде, но не трябва ли в хората да има най-много? И не трябва ли да си закърмен с нея, още преди да поемеш глътка от майчината гръд? Историята на Веско обаче започва от тук, от булеварда, на който го оставя майка му минути след раждането. И не за обич е бил първият му зов, не за майчиното мляко. Той е молел за пощада. Веско е роден на 11 януари 1993 година и е намерен буквално на улицата до контейнер за боклук от един лекар. Това се случва в Благоевград. Януари месец, студено време, ниски температури. Оттам той получава увреждането, което е в момента. Лека към умерена умствена изостаналост. След което доктора го завежда в Самоков, където му дават служебно ЕГН. Това дете просто даже не е с истинско ЕГН, просто е така. Никой не знае кога е роден реално и така нататък. И му дава името Веселин, като весело дете. Найден от диалектното найден, намерен. И Булиров, защото е намерен на булеварда. Оттам нататък той преминава в дом за деца с лишени от родителска грижа. До 2008 година ползва услугите на тази институция. От 2008 година вече е преведен в специализирана институция заради увреждането си, изостаналостта, умерената и тежка умствена изостаналост, и в град Берковица. И след това, де-факто, с влизането на проекта, на европейския проект за деинституционализация на такива деца и закриване на домовете, Веско се оказва разпределен и защитен от жилище Червен бряг. Трън, Берковица, институции, скрити от погледа на другите, сгради, зад които десетилетия наред се крие срама на обществото ни. Така минават цели 20 години от живота на момчето с името Веско Найденов, докато най-сетне започва тъй дълго отлагания и изстрадан процес на закриване на тези домове и поетапното извеждане на децата от тях. Процесът на деинституционализация. И докато още се учим трудно да сричаме тази дума, община Червен бряг първа се включва в този процес. Тук се изграждат първите в региона център за настаняване от семейни и защитено жилище. Процесът на деинституционализация започна, знаете, преди 2 години. Един от първите проекти, които така успешно е реализиран като ЦНСТ, това е тук в нашия град, този дом, център за настаняване от семейен тип и защитеното жилище в 5-ти квартал. Спечелихме също така и проект, който касае развиването на самата социална услуга за настаняване в тези домове и извеждане на децата от старите домове, какъвто има този процес на деинституционализация. Това е моята къща. Така се нарича проектът на общината, който дава шанс на Веско и още деца с трудни съдби да имат свой дом. Дава им шанс за достоен живот. Целта на този проект е реализация на една голяма идея. Това е така наречената деинституционализация, т.е. извеждането на, в случая, деца с увреждания, които да бъдат настанени в условия близки до семейната среда. Целта е подобряването на качеството на живот на тези деца и младежи, създаване на възможности за по-пълна и по-пълноценна реализация и развитие на техните умения и способности с подкрепата на опитни и квалифицирани специалисти. Голямо беше нашето притеснение в началото. Дълъг път изминахме, за да стигнем
до днешния момент, до днешния ден. През много трудности премина както нашия екип по управление на проекта, така и хората, които пряко, непосредствено полагат грижи за децата и младежите в двете услуги. И никой не е обещавал, че ще бъде лесно, както за децата, така и за хората, ангажирани в този процес. Но всички усилия са оправдани. Днес Веско е един от обитателите на тази красива сграда, защитеното жилище в Червен бряг. Извеждането от домовете обаче не е механичен процес на преместване от едно място до друго. Преминава се през няколко опознавателни срещи, на които се подготвят децата за новата промяна в живота им. Защитеното жилище и центъра за настаняване от семейен тип на територията на Червен бряг са нов дом на общо 15 деца и деца към настоящия момент. Въпреки по-добрите условия, това е поредното ново начало за тях. А напускането на институцията от своя страна пък се явява поредната загуба на вече познатото. В този ред на мисли трябва да излъжа, ако кажа, че мигновено те са почувствали прекрасно и заживели щастливо, както става в приказките. Всеки от тях мина през период на адаптация, който беше различен за всеки, с различни прояви и продължителност. За Веско началото също беше трудно. Той много плачеше, страдаше за дома в Берковица, от който беше дошъл, и най-вече за приятелите, които е оставил там. Не можеше да разбере защо той трябва да дойде тук. Нито се радваше на новата кухня, нито на индивидуалната стая, която му се предлага. Имаше един албум с снимки, който разглеждахме с него, и той с ентусиазъм разказваше за приятелите си, разказваше някакви случки, които е преживял с тях, и наистина много страдаше. Това съм аз. Така? Това е Джико, това е Инастоянова, това е Мисо, това е Боби Личков, това е Дани. Това съм аз. Аз тук другите обича. Светът, който той познава, свършва с оградата на интерната. Затова взима със себе си само тези няколко снимки. Това е връзката му с миналото. Добро или лошо. Просто той няма друго. Тук е за тържеството там. Къде? Тържеството, послушай какво? Баба Март? Баба Март съм. Необяснима е тази страст, с която човек, който няма какво да губи, се вкопчва в познатото, с страха да не се разпадне дори малкият му уродлив свят. И само по първичните реакции може да се гадае как е живяло това момче до сега. В началото, като дойде Веско при нас, така много свирепо се хранеше. Много така настървено. Все едно някой ще му вземе, някой ще му открадне храната, няма да има за него много достатъчно. Обаче, последствие той разбра, че това, с което разполага, то е само за него. Никой няма, има за всички достатъчно. Никой няма да му го вземе, не се бием за храна, и това е нормално, нали, че имаш достатъчно, за да ти стигне и да ти хърти. Защото в началото имаше деца, които ядяха до толкова, че те нямат мярка. Просто виждат храна, искат всичката да я изядат. Впоследствие се нормализираха нещата. Съвсем нормално вече приемат тези неща. И имам чувството, че взе да приема и децата около него, тъй като защитено жилище с 5 потребителя, някакси като семейство. Той не знае какво значи семейство. За него е непонятно. Малко е трудно да му обясним как всеки е индивидуален, как всеки има собствени дрехи. Не, нали, там вземаш, грабиш, обличаш, какво ти падне. Че той има негово легло, с негов гардероб. Това му беше много странно в началото. И така взимаше от дрехите на другите деца. Даже и да не му става. От домовете, откъдето идват, чисто физически не е имало възможност да се отдели индивидуално внимание за всеки, тъй като персонала е малко, на много деца, и той някак си не беше свикнал да има време само за него.
Тук има истории, в които той ходи за риба с огняря Петю, даже го е водил на ресторант веднъж, даже може би не само веднъж. Беше отишъл с социалния работник да си вземе и да си избере той чехли, пижама. Това са неща, които тук говорим вече за избор. Тук говорим за индивидуално човешко отношение към него. Вече не е само Веско част от групата, вече говорим за него като отделен човек, който получава нужното на всеки внимание. Дих до магазина и си купих чехли за 4 лева. Колко мъничко е нужно, за да засияе лицето му. Чехли от 4 лева. Първата му покупка в живота. Срещали ли сте други такива хора? Едва ли. Целта е вече да говорим за тях като отделни индивиди, да не говорим за тях само като една маса. Вече те имат собствени стаи, имат собствени дрехи, вече имат собствени вещи, неща, които са само техни. Неща, които, както в случая, с което разказвам за пижамата и за чехлите, той не само ги ги дава, те са нови, но ти ги дават, а той вече отива и прави избора да си избере какъв цвят е пижамата, да си избере какъв цвят са чехлите. Вече говорим за неговото персонално отношение към нещата, които касаят лично него. Коя е първата буква, която взех да веси? Буквичката? Буквичка е тази голямата, коя е? Точно така. Представата му за света се разширява с всеки изминал ден. Днес Веско с ускорени темпове догонва изгубеното си детство. Учи първите букви и не спира да рецитира първото си стихотворение. Аз съм българче обичам, нашото планини зелени, българите се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче расни, ни велики славни време. Син съм на земята красни, син съм на нашето племе. Те са ни съвсем раними, нормални деца, които също имат нужда от грижа и внимание. И занимавайки се с тях, аз установих, че не е толкова трудно и не е толкова сложно. И всяко едно научена буквичка или дума ме зарадва страшно много, защото виждам, че може да се работи с такива деца. Нищо, че са деца със специални потребности. Няма никакъв проблем да се обучат и да се внедрят в училищата с другите деца. Даже съм забелязала, че специално Веселин Булаиров пише по-добре от децата в съседните класове. Първи, втори, трети клас. Той се старае много и при него се забелязва страшно голям напредък при изписването на буквите и цифрите. Но на мен лично ме радва като работя с тези деца, защото има напредък. Винаги има смисъл да дадеш нещо повече на едно дете. Това е като ценност. Логопед, ресурсен учител, психолог. Екип от специалисти търпеливо и последователно ежедневно работи с тези деца и дори малкият им напредък приемат като лична победа. Специфичното в работата с деца с СОП е това, че те са с множество увреждания и с множество проблеми, свързани както физиологично, така и психологично. От гледна точка на психолог, какъвто съм аз, най-голям проблем при такива деца е проблема на адаптацията и намирането на спокойствие в една нова среда. Новата среда за тези деца беше посещението на училището, в което започнаха учебни занимания от есента, но смятаме, че нещата, които се случват за момента, свързани с адаптация и мотивация за работа, не само за нас като екипа, и децата се чувстват спокойни. Когато дойде тук, Веселин имаше много слаба концентрация на вниманието. Казвам го от гледна точка на психолог. Имаше много по-ограничена кратковременна памет. Сега Веселин е започнал с течение на времето от работата ни като екип тези неща да ги изчиства и мога да заявя, че има доста голям напредък в тая насока. Струва си всяко нещо, минималното нещо си струва. Това, че някой до сега е гледал в земята и в един момент поглежда, вдига поглед и те гледа в очите.
Това е страхотен напредък. И за всички нас, които сме тук, се изтрува, защото като екип сме много добър екип и отговорен. И всяка една от детегледачки, социални работници, хигиенистки, включая и себе си, приемаме децата лично. Много така, това за нас не е само работа. Аз съм българче обичам, нашите планини зелени, българи да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче разни, дни велики славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Днес Веско мечтае. Мечтае да работи, да бъде полезен. Мечтае да бъде обичан и е готов да дарява своята обич на другите. Ето това цвете той подари на Мирослава, която е потребител на Центъра за настаняване от Сементип. Тя е на 26 години и мисля, че като всеки нормален човек и Веселин му се иска, може би подсъзнателно, да създаде семейство, да е полезен. Той много обича да е полезен. Да работи, да го карат да върши, да е ангажиран. Аз съм българче обичам. И докато Веско проправя в сърцето си място за човешката обич, неусетно и ние получаваме своите уроци по човечност. Учим се да приемаме различните, да бъдем щедри и добри. Децата приеха с много голямо желание и с много така широко отворено сърце идеята. Първият ден, в който аз им съобщих къде можем да отидем и какво можем да направим, още тогава те се зарадваха много и в този първи ден започнаха така колебливо да събират неща, да мислят какво могат да направят, да разпитват за живота на тези деца. Тя ми е от малка и реших да дадам малко радост на тези деца. Ти ли е мъчно да се разделиш тази любима играчка? Те ги заслужават повече. Ами аз се разделям с много играчки, но и на мен мама ми каза, че на мен може да ми е тъжно за играчките, но децата ще се зарадват повече от мен. Аз вярвам, че сме зарадвали децата, а още повече вярвам, че децата, които доведох, ще помнят това, ще бъдат винаги с отворено сърце към ближните около себе си, ще имат готовността да помогнат, защото много често предпочитаме да се обърнем настрани и да се опитаме да забравим. Преживявайки това нещо тук, ще могат да се обърнат и занапред с отворено сърце към всички около тях. Просто, както е казано, нека да имаме призив към всички до всяко добро същество да застане още едно. Една от целите на проекта е промяна на нагласите на обществеността. Не случайно двете услуги са изградени в населени места, така че да са сред хората, обществеността да свикне с тези деца, да ги приеме, което в един по-дългосрочен план ще доведе до наистина съществени и трайни нагласи в обществеността на нашия град. Аз съм българче обичам. Учат ни на много неща, не само на любов. Учат ни на отговорност. Учат ни на това да приемаме различните. И не трябва, понеже едно дете е увредено или не може да говори, или не може да ходи, то не е срам. То не е срам нито за родителите си, не е срам нито за обществото. Те деца не трябва да са скрити, даже напротив. Би трябвало да се виждат повече, да се говори за тях повече, защото въпреки това, че природата им е отнела абсолютно всичко, и материално, и физически, и те даже родители нямат, те въпреки това живеят и се борят и искат. Мирослава иска да ходи на училище, Веселин иска да учи, той иска да пазарува, той иска да отиде да си изтегли сам парички от банкомата. Това е просто несравнимо. И като го видиш, като му удовлетвориш едно негово желание, го видиш, а техните желания са елементарни, не са като нашите. Ние мечтаем за големи неща. Техните мечти са елементарни, но са много по-важни. Всеки има своята история. История,
която може да те направи щастлив или пък да те разплаче. История, която да запомниш завинаги или за която никога повече да не се сетиш. Тази човешка история обаче ще задържи вниманието ни задълго, защото това е история, която ни учи на любов. История, която всеки би могъл да допише.